Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Raft. Знам, че казах в коментарите, че няма да продължа на тази игра. Това беше просто моментна реакция, защото се изнерви, че имаше хейтери, които казаха, че копирам. При това, че обясних как се дадат нещата, ама какво да се прави, просто ядосах и беше моментна реакция. Така че продължаваме се с играта. Да видим какво ще направим днес. Палма всичко сме насадили. Боб насадихме ли или не насадихме? Сега ще видим какво сме правили. Арбе, либо. Опа. В момент да няма изявам сурова. Окей, хубаво. Да хванем това. Само едно ли хвана го е? Добре. Другото, което е, трябва да направим и нет мрежи, да мога да си хващаме неща, без да се занимаваме ние. За тях какво ми трябва? За тях ми трябва въже. Те ще ми стигнат ли? Не, не, трябва ми 3. Ще 2. А, е, тук имаме. Така. Къде го изтървах, изтървах го. Е, затова ми трябва такива мрежики. Е, потъвам! Аре, бе, рибо. Трябваш ми. По-бързо. Така. Да направим това. Нека прасем ето тук. Папаланга, три дъски хванахме. Някой каза, че акулата може да се убие, ама как ще убием, не ми е ясно. Така. Водата. А, става да се пие и с такова. Добре. Но нужда ръца към. Днес мисля да започна да издигам къща, но ми трябва такова сега, трябва якс. И нямам бе. Там? Ай, че не мога да го чакам по. Мислях. Трябва да имам за кулата. Надявам се за бъдеще да направя точно подобрение по играта. На други политики. Ей, това се хвана бат сякото. Да. Сега да направим братвата. Ще направихме. Трябва да я сложим тук. Честа, какво имаме? Бам си. Абе, тук не насадихме ли, бе? Стручено. Нещо добре, трябва да чакаме буренце да дойде. Да поставим това в честа, в аз защо. Те са в честа, те са в мен. Имаме толп, имаме тия глупости. Опа. Хана ли нещо? Не. За жалост. О, буренце, добре. Да. И сега. Смислено. Да се надяваме, че ще има малко картофи в него. А къде картофи? Абе там, каквото беше нещо. Садеше. Опа, ланга. Така и... Palm speed, the seed. Не, добре, нямаме късмет. Ей, удри! Давай! Давай, рибки! Плавни, бе! Браво. Това бе. Айде, печи са. Опа. Цак. О, още на буренце. Гача, бичела, тука! Добре. Ял съм. Имаме... Пак бе нямаме, сериозно. Палмата вече моля да я кълцам. Как да разбера кога е готова и да не ми дава нищо. О май гад, това изобщо дава ли нещо или е само за украса? Не да знам. Тук се хвана. Трябва ми чука... Их, нямам въженца. Бе, тия въжета ще ме убият. А, тука! Акулата идва. Пръгнах я доста, че някъде. Перо, добре. Ааа! Кова лакс... Лакс пайк. Ай се. Не знам защо, просто по някоя компания лагва. Честовиците ги имаме. Лейшна ни още. Оп. Какво ми трябва, бе? Какво ми трябва? Какво не ми трябва по-скоро? Това тука. Ай ти. Ами сега? Не може ли да си настроя някакъв ход и да ги крафтвам по-бързо, че така много се бавя.
справям добре. Освен това, си набарах настройките на камерата и вече нужно да се занимавам толкова много, за да я оправям. Ще ми трябва такива летове. Малко да попълни аз къде отиде кулата, бе там е. Дайте! Аз това сега не знам дали мога да го щупа. Нямам никаква идея дали мога си. Азата. Аха, добре, може да си. Така. Имаме една идея, оф, чайте аз забравих да пия вода, да правя каквото. Трябва, аз просто играя без да си гледам. Аре де. Там си, таре де, дай ми да насъдя тука боба. Каквото е там. Добре. Пак въжи там, чот. Искам да направя една страна цялата с такова. Да знам, че съм и от тази страна, да речем. И да не се занимавам изобщо с тази въдица, просто, а не с въдицата, с другото. А просто да прибирам материалите, когато трябва. Уф. И сега. Аре! Аре! Тръгнах да скачам да я вара с ръце, ама... Цак, цак. Добре. Але хоп! Бжиц! Афтеркрафт. Опа! Да поплуваме малко, така да си изкъпем, че... Замърсим водата малко на акулата да вземе да умре. Въженце пак. Пак въженце. Е въженца. И ето ти въженце. Е хава, скак, фурик горе. Хвана го все пак. Айде дъската се хвана. Ай, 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 как минава наблизо, как минава наблизо. Искай се, искай се, лаче не може. Казвам. А крафтнахме още. Абе, аз съм им още един. Ооо. Е, това е. Чиста работа. Седим и прибираме материалите, колко яко. Така, яденето ни е готово. Сервирай. Опа, готово. Се вари. Хоп. Къде е кулата? Добре. Трябва да внимавам. Абе, това дърво. Ето, верно се опитаме да го свалим някакво. Уф. И. Аре, де. Право, пенчо. Ей, изяро го сурово. Fuck it. Сурова риба. Но обичам да ям сурова риба, както герам. Така, ето път. Я да пробвам, ако задържим, защото държахме. О, дава! Ето че дава! О, направя въженица. Ей, кокошчето. Коконат! О, само моля го пия. А, може пия. Ева сякото. Абе, само че не ми дава сидове, нали? Ей. Дава. Така. Добре. Дава, че мога да направя още такива. И пак въжето, бе. А, буренце, това тук ще има със сигурност такова. О, да, ето има. А, колко много. Акулата, кълбе, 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 пущи на такава, умри, бе. Чезвай. Спокойно, има материали. Това проблем. Еве, спри да шибаш! Герова ми бъгна шиба постоянно, ох да те шибам и... Окей, але, пиц. Така, това, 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 това. Калект, калект, калект. Добре, пичове. Вървим добре за сега. То, много добре. А, ето го! Potato! Плентваме. Ще ти караме още спокойно. Абе, стара много бързо и много яко. Тук не съм ги, не се ли угордал нещата, ама се така. Така. Аз играх играта и без да си имам още един сейф и там направо мая превъртях, не знам какво направих, обаче... Абе, всичко дето имах, всичко направих, така че...
Да не се чудите откъде знам тия неща вече, защото... Къде си колко и още ще има тази игра, просто реших да пробвам и да. Да, аз мисля, че тогава се превъртях чисто. Пием. Опа. Ловим! Аре, кул, хвани се! Еле, аз къде чак го фърлих? Дано хвана нещо по-голямо, като е по-голям. Абе, едва ли. Айде бе. Сом. Хванахме сом. Еге. Искаш да те пусна тука. Аз мога да я пусна. А, рибката ми. Вижте я. Ето я. На консерва. Добре, нека се пече. Айде. Не мога да го хвана тук. Опаланга. Стейшн, няма мъжен. И значи... Откача. Това ми е най-големия проблем. О, харвест, готово. Вече имаме 3 сайд, 3-те мога да ги заседим тука. Опа, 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 опа. И гледайте какво става сега, храната не мога ми свърши. Сега съм някакъв милионер на храна, направо мога да почва да продавам риба. Ай, картофи. Така. Тай бе, готова бидра. Не, не е готова, добре. Водата. Е, оп, оп, оп. Като някой отвача съм всичко прав за секунди. Много да сети обаче не мога ги хвана сега. Добре, нека представя не хвана мощна риба. Опа, ето къде забих. Абе дъска. Я им тука какво имаме за крафтване, още. Ох, чакайте на това начука. Имаме флор. О, о, добре, значи мога да си направим... Това имаме... Дайте ли какво, дайте по-нататък, ей така ще си направим са къща. Направим... не знам дали... Ако... А. Правим ето нататък. Две такива и там ще започнем къща на чисто. Че ми е... Ото място ти вече мога да ги харвест на майн, не мога, добре. А две буренца, леле, леле. Game over, пичове, гледайте какво става, гледайте какво става. Аз се прекомих. От сега нататък мисля, че оцеляването ни ще е като песен, единствено на кулата ще калве, ще калве, накрая ще умре и... Ти казахте, че се съживи това кула. Това е тъпо малко. Но да, трябва да има и трудности. Да, нека направим нататък. Оп, ето така. И сега ще направя 4 на 4 някаква къща. Това... Нека седи. Да, не ми е нужно да ям. Обаче нека хванем още една риба. Да, видим. Бързах. Какво си отвори инвентар така? Опа! Аз вече и тия мога да ги таковам, да ги така. Трябва да се направя повече честове. Но, нека ги направим вкъщи. Леле. Еко мило. Тотално е гейм овър. Да пием вода. Капнем. Опа. Аааа! Чезваш. Така. Перваме. И сега, време за крафтване. Това обаче... Ее, как няма дим, бе! Време. Опа. Empty net, е... Ого, добре, тук има, тук има, тач. Така. Сме, айде бе! Е, нали empty net, как е? Оф, тук... Не се знае в коя мрежа се хващат, ама се тая, пичуе. Падането, че се хващат. Така. Както казах, 4 на 4 почваме къщичка. Е. А също стека е 5 на 5. Нека е 5 на 5. Така. Та не мега яка нашата къща. Е, това явно още не е готово. То не ми дава. Харвест, maybe? Не? Давай, бе. Така, да видим са. Да направим. Да, можем с фундейшн. Опето така, и от тази страна по още едно и още едно. И нататък после. Да, малко време ще отнеме, но ще го направим. Единствено, е тия проклети. Виж ли бе? Ами бе. Раз парта в главата. Само ми дое, нека се про.
Ка... Харвест, харвест, харвест. Засаждаме. Слагам това да се пече. Ями. Как цака бърза работа. Уей, стой тука, стой! Стой, не бягай, не бягай, няма да избягаш. Ело ми бе, ако... Те много натам избяга, няма как да те гоня. Ще вземеш да ми изядеш във водата. Куренце! Пана го. Да. Да пробваме сега. Това е. Прекрасна работа. Щупим и това. Можем ли? А, може. И колко на ти? Смотър. Да. Е. Е. Някога изобщо. Гледам не. Едно от тая, едно от тая, едно. Три. И добре, нека е толкова къщата. 5 на 4. Мисля, че ще стане добра къща. Без проблеми, се справяме за сега. Поп. Време за вода. Пичове, мога да напишете в коментарите как се справям. Добре, се справям и естествено накрая да видим сапорта ви какъв ще бъде. Дали ще желаете да продължим. Капча. Ей! Парахме ги. Абе, дайте да разсадим още. Така. Аз имам... Имам дъските, само че нямам... Най-големия... Тача. Не мога да стана мъженцата. Много сме бързи. Изпреварваме играта, пичове. Така. Ядем. Мисля, че ще стане добра платформа. Али имам проблеми. А? Ще е яко, ако можеш да се и потъва и надолу да има още някакви други неща. Тук единствено... Абе, знаете ли, че ние мога да направим по принцип къща на 2 етажа? Там. О, да, леле мали. Леле мале. Я. Окей. Акулата, дави, дави, дави. Не, изчезай, изчезай. Така. Хе. Стане готина къща, само че тук ще трябва да направим още едно нататък. Обаче няма да бъде. Тер, добре, нека го правим. Я да пробвам. Може би трябва да сложим пилари. Абе ще видим, нека направим първо стейшените, по-важните. Е, малко така пода. Ай, шит, а няма как да стане така. Всички ги направихме така и това го плескахме, право на мен. Аз съм велик. Ексон, картофи да спека. Нека пием! За успеха! Така. Курен целе, бяло, стой тука! Не дай бяга. Трапа, аз този скап не го изпочвам. Това въже бе, пичове, това въже е толкова противно. Всеки го мрази. Опа. Така. Вуаля, картофче! Ням. Кая малко колко нати, защото така или иначе. Те възобновяват. Даде ми си, паунси. Това си якото, когато консумирам ми да паунси. Ето ги! Ще ги хванали двете. Едното го хванаха, ама. Шанс. Тук има още.
Стара ми не се запива, което ме кефи. Толкова много те не се запива. Опа. То дори простоти не ми трябва. Единствено тач ми трябва. Често казано, другите неща си ги събирам лесно. Е, ще свършат се някога, но аз тук имам още. Няма да се притесняваме. Опа. Само още едно, за да завършим нашия плод. Така брилянтен, как казах, обаче тук ще наредим, но има време, ще направим всичко. Оп, да съберем реколтата. Аре бе! Е, бавно развиваш това, какво ще кажете? Да, е готово. Проблема е, че трябва да седна акулата от повече страни и това само ще ме кара да гледам на абсолютно всякъде, което не ме кефи. Но все това, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме си всеки ден. Чак с мен, ще си всички. Бай-бай!